дали ще може да разказваш повече за себе си, да коментираш света като цяло от своя гледна точка. И след това аз ги попитах, нали, по-конкретно какво и те казаха, примерно, геополитика. Мисля, че аз всяко нещо, което правя видео, е коментар от моя гледна точка, защото аз избирам темата, аз избирам как да я коментирам. Аз, ако има сценарий на клипа, аз го пиша, аз имам мои наблюдения, всичко аз го измислям от моя гледна точка и се опитвам да използвам критично мислене. Тоест аз съм скептичен и преди да мисля за нещо, преди да говоря за нещо, нали, аз мисля за него и обмислям дори противоположната гледна точка и дали тя има някаква подпора, дали има почва върху другата гледна точка, дали може да е правилна, дали може да е грешна. Когато съм правил клипове за Виктория Капитонова или за Киара Ферани или за други видеа или за моите лични видеа, за моята история, имало и други гледни точки, така че имало и коментари, които са били с друго мислене спрямо моето. Тоест, примерно за Виктория Капитонова беше, че ако има глупави хора, няма нищо лошо тя да ги, така да кажа, да ги измамва или не знам. Не мога да кажа, че това официално измама, за да не ме съди Виктория Капитонова, но, нали, знаете, не е морално. Така че това е моята гледна точка. Други хора могат да имат друга гледна точка. Мисля, че мога да си казвам мнението по много неща, но за да мога да си кажа мнението по нещо, което е много сложно, аз трябва да чета много за това нещо. Примерно, ако трябва да коментирам Украйна-Русия, ето, примерно, геополитика, аз съм гледал много неща преди да си направя своя, нали, да имам свой извод, защото все пак е доста сложна темата. Гледал съм репортажи на английски язик, казва се Putin Papers на английски, часове съм гледал съм, има един Мис Майер, който също е американец, но той е за Русия, гледал съм италиански канали и така нататък, гледал съм всички гледни точки, както се казва, и съм си достигнал до моя извод, че, нали, логично е също, така че всеки ден аз не ползвам, освен ако ползвам евентуално руска газ или някакъв руски петрол, за който не знам, защото, нали, като отидеш на бензиностанцията не ти казват какъв е петрола. Не ползвам нищо друго руско. Не харесвам руската диктаторска система, не харесвам може би руски класически романи, но това вече е друго нещо. Не харесвам руски филми, някакви конкретни, руска музика, не са ме докоснали по някакъв начин, не харесвам, че убиват журналисти, които говорят против тяхното правителство, не харесвам, че в България имало комунизъм и примерно моите прадядовци са били, нали, нападати от комунисти и че в България имало 40 и няколко години диктатура. Всички тия неща не ги харесвам. И по тази логика, дори да не знам много факти, ясно е от коя страна съм. Живея в Западна Европа, работя в западноевропейска фирма, ходил съм и съм мечтал да хода на ваканция в Америка. Просто само по тези причини аз няма нужда да чета толкова много, примерно за геополитика и да кажа Русия много ми харесва. Мисля, че хората, които харесват Русия и хората, които са носталгици за други времена, защото това са хора, които са си мислили, че когато дойде демокрацията, когато дойде свободните пазари и така нататък, всички автоматично ще станат богати. То не действа така, просто някои хора стават много богати, други хора не стават толкова богати, някои хора стават средно богати, зависи кой колко може, защото това е свободен пазар и живееш под един стрес, защото всеки от нас трябва да работи. В комунизма било всички сме еднакво мизерни и затова никой не си дава толкова много зор. Определени хора са много добре, но те са с такава мощ, дори политическа и полицейска на тебе, че ти не можеш да ги коментираш. Или ако го правиш, трябва да е само скришно. И затова не е имало такава завист, може би. Сега вече има тази завист и другото нещо е, че нашите политици са много корумпирани и много хора в България предполагам, че не са видяли никакво благо от тая демокрация или от този капитализъм.
защото в България все още няма свободен пазар, тъй като има някакъв вид олигарси. И тези хора, които харесват комунизма, според моите анализи и разсъждения, го искат, защото едно време всичко е било мизерно за всички по един и същи начин и така им е било спокойно, не е имало нужда да си дават зор, защото те знаят, че дали ще си работник във фабрика, дали ще си нещо друго, да, ще работиш някаква различна работа, но не е било такава разликата. Всички са били горе-долу на едно ниво сега. Със сигурност е имал разлики между София и провинцията, но това е. И не са имали хората дори свободата да се преместят в друг град. Смисъл, не знам. И аз не го харесвам това нещо, защото аз искам да си давам зор да бъда колкото се може по-добър. Защото ако някой ми сложи един похлопак върху мен и ми каже толкова, няма да си давам никакъв зор и никой няма да се развива. И затова и в Русия е така, има някакви олигарси, които държат бизнесите. И имало, даже съм гледал анализи, ако Русия, примерно, имала системата на Америка, щяла да бъде сигурно 4-5 пъти по-богата от Америка, но не е, защото няма корпоративен бизнес. И заради това. Но, нали, всеки си има негови виждания, аз не мога да променя, както казах, няма по-глух от този, който не иска да чуе. Ако някой не е доволен от системата в България и иска Русия, да иска Русия, не знам, всеки има право на мнение. Накрая на това, накрая на всеки 4-5 години има избори, могат да гласуват за който и да е. И накрая мнозинството решава, така че моето мнение, аз съм си го взел за себе си и има от баща ми се научил, всеки може трябва да си прави неговата семейна политика, неговата политика за себе си. Тоест, ако някои хора не им върви живота и са седнали да мислят за Русия и България, това си е техен проблем, да си мислят, света си върви напред, върти се, дали с тях, дали без тях, все си продължава. Така че аз мога само да се концентрирам върху себе си. И единственото нещо, което правя към България като държава е да гласувам, когато има избори. И няма перфектни кандидати, дори тези, които аз съм ги гласувал, не съм, с много неща съм разочарован, но по-добре да се гласува, отколкото да не се гласува. И да имаме право на глас, да, трябва да имаме право на глас, като българи в чужбина, защото имаме български паспорт. Ако не искат, ако ни го отнемат, тогава трябва и някои други неща, примерно ако има война, примерно нас няма да ни викат. Не знам, някакви такива неща. Много е сложно. Но да, геополитиката, аз съм твърдо западно настроен. Примерно за Израел и Палестина там вече нямам мнение, защото там е толкова сложно. Там така са се омотали исторически, че там нямам мнение. Не мога да кажа, че съм за 100% за Израел, не мога да кажа, че съм 100% за Палестина. Знам, че там от много давна се бият един с друг и вече много трябва да отидеш назад, за да разбереш кой е крив, кой е прав. Много е трудно. Благодаря ти много, че гледа това видео. Ако ти хареса този кратък клип, натисни ето тук, за да гледаш целия епизод без изрезки в пълния му блясък. И ако ти харесва това, което виждаш, не забравяй да се запишеш за канала ето тук точно. Приятно гледане!